5 минути. Не можем да имаме. Наско Сираков, това нашия момче, което има шанса да отбелязва толкова решителни голове. Спомняте си първия срещу Люксембург, втория гол срещу Франция. И ето, че без нашия отбор да се налага да променя своя начин на игра, без да имаме обкръжение на противниковата врата. Просто Наско Сираков използва великолепно предоставилата му се възможност и изравнява резултата. 85-та минута, Сираков 1-1. Един колкото щастлив, толкова иска по ценен гол.